И здравейте хора, аз съм Дани. Тук до мен е Кристиан, мой приятел, и ще снимаме видеоклипове, като аз ще качвам по-често видеоклипове. Той е по-рядко, защото сме приятели, не сме семейство. Имам предвид братя. И искам да пишете в коментарите на кои игри искате да играя. И аз. Имам Battlecat, имам Clash Royale, Boom Beach и предлагайте игри, за да играем. Пишете в коментарите какви игри искате да играете. Като например, аз мога да играя понякога от телефона Дани на Rolling Sky, Данчи Клайн и други на Cherp Mobile и Dead Games. И мога да на играя PlayStation също може да играем в FIFA 17, но много рядко ще качвам на FIFA и на GTA. Също така ще качвам и на Minecraft. Можем да качваме не само такива клипове, може да качваме и на други влогове също. Но запомнете, че ние винаги ще приемаме чалендж и други неща. Ако искате, пишете в коментарите какъв чалендж може да направим. Да. Най-често ще правим чалендж на Clash Royale. Но въпреки че аз още не съм на Clash Royale, аз съм 5-та арена, той е 2-та. И аз още не съм 8 левел и затова не мога да правя такива бандни чалендж, драфт чалендж, гранд чалендж, също елексир чалендж, и не мога да ги правя. И сега ще играем на Boom Beach. За след но не можах да го нещо се бъгна после и не можахме да го качиме. Затова иначе в този клип правихме Magical Chest. Но тогава снимаше. Обаче и аз печелих Xbox, където нямах. Това е карско и нещо тук правя без да искам. Всъщност си променям идеята, защото нямам достатъчно памет за това, за Boom Beach да си я апдейтна, затова пускам Clash Royale. Кажете дали снимам с камера, дали искате да снимам с камера или не. Много време бе. И нещо. Аз вече съм 30 лева на Calculators. Аз съм 11. На това? Да. Ти от кога я имаш? Отдавна. Дек. Казвайте различни декове за 5-та арена. Ето кои карти имам. Така. Между аз играх Кланс. Да кажа, че мога да стана 8 Тонхал. И така мога да играя повече, докато не стана 11 и тогава ще почна да правя клипове. В момента си качвам приложението, което си качи Дани. То се казваше Mobizen, за да го имате. Ние ви го казваме, защото всеки се чуди. И то се казва Mobizen Screen Recording. Така. И аз в момента го качвам. И аз съм 7 левел, ще ставам 8. Заради това не мога да правя други чаленджи. И казвайте, това е дека. Показвам още един път картите. Пишете в коментарите какви деко иска да прави, защото разгледайте му го. Вие не знаете какво може да направи. Затова така.
Не, обърках скелета на нито пуснах. Нищо. Но това през това време. Ти нали сега не си за слабия дек? Не съм. Казвайте чаленджи, може френдли. Батъл да играем с него. А ти що нямаш Viber? Защото си го изтрих много съобщения и много се дразня. Давай. Стига, бе. Той е Phantom Tower. Ме дразни изключително много. Сега тук пускам Hawk Rider-а. Защо там, бе, Hawk? Колко си про. Добре, тук с един Hawk ще се. Айде, тази пешката. Стига, бе, това ми взема кулата. На мен нещо ми зацепи телефона. Аз имам тъчка. Така. Къде го пуснах този Fireball, бе? Така. Аз също ще почна да правя клипове. Ето. Чувам. Актив. Ти. Нещо не бъга. Не, какво са? Не, бе, натисни го. Натисни това, чели. Видео. Ме би. Стига, бе. Сега ако падам на... Ма не мога, това ми го показва. Ох, хора, надявам се, че няма да успея да снимам клипове. Надяваш се? Няма. Ако искаш френдли. Не, имам малко батерия. Ма тъчката си остава. Виж, тъчката си остава. И това ще е за клипа. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте. Абонирайте се. Да. И чао.